И здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Слам ПГ и това е видеоклипче в Геймплей България. Сега ще снимаме на такова, нали, нашите неща. Кива, ако си намерил повече ти не върви по мен, така не е честно. Мими, аз не вървя по тебе само където. Ти вървиш по моите пътища, бе. Кола не се брои, нали знаеш? Брои се. Абе Кевинг ли играем? Не, кола се брои за една точка. Ако играем Абе Кевинг, кола не се брои за точки. Тук мината свършва, аз почвам да копам надолу. Стол наброим ли го като точки? Кола го броим една точка. Айрон го броим две точки. Кое? Айрон го броим две точки. То реално Айрона трябва да е доста по-малко от две точки. Една точка. Една точка ще го броим много. Не, ще го броим две точки. Сако падна в лава, човек. Това ще го броим. Всъщност, аз имам фара резистенска, бе, що не си извада тук отпреде? Ти ще ми видиш на фара резистенска, бе. Какво? Ще ми видиш на фара резистенска. За ти нали ми даде? Аз вземам две. Май, хората тук вече свършва. Без като ме толкова почвам да майвам надолу. И при тебе ли свърши пещерата? Ами аз вече излезнах. Почти. Ама ти не трябва да излизаш от пещерата, трябва да си в тази пещера. Знам, бе. Аз стигнах на края на пещерата. Обясни ми точките, човек, че по твоите правила аз не ги знам точките. Не, иска купаем. Значи, с кола една точка. Айра на 2, доколкото разбира. Айра на 2. Гола 3, лапис, не, кое е по-важно? Кое е повече? Гола дали лапис е по-важно? Според мен са равни. Какво стана? Падна в лава. Умираш ли? Написах това на Тахил. Човек, нали знаеш, че ако умреш, аз печела? И аз гола про 6 и с малко седмици. И шери, и тогава вече... не, вече си 4 точки, да. Ого, точки вече няма отколо. Значи, кажи колко поведно голда или това? Голда мисля, защото си правиш голден ейпоки. Добре. Значи, кое е поведно, рестона или... Кое? Кое е поведно, рестона или лаписа? Лаписа. Добре. Значи, рестона го броим 3 точки, лаписа го броиме... 4. 4. Диаманта 5. Голда го броиме 5. Диамантите го броиме 6. Емералда? Емералда по-рата диаманта, това го броиме 7. Мали, бай Пенчо! Ще ти емералки намери, бе? Не, просто питам. Трябва да съм подготвен. Фак! Мали, колко много кол намерих. И ти ли? Аз намерих доста кол. Аз съм от тебе. Какво? Колко намерих си диаманти. Ама нали знаеш, ти не трябва да ми кажеш какво си намерил. Не го направя. Аз казвам какво си иска. Твоята кожа! Моята кожа. Край. Аз събирам малките нещица тук и се радвам на малкото, докато той вайва над мен и ми взима диамантите, някакъв крадец тъп. Край. Колко много ресто. Колко много кой айран. Нали знаеш, аз ще да повече. Добре, аз тук съм прозен, тук в лайвача. Човек, то така с кола, малко лесничко, Да, ма човек, ти ми обра всичко. Да си чак толкова бавен, бе. Какво направя, ти имаш флай. Какво? Скоро може да почвам да качвам на TF2, a.k.a. Team Fortress 2. Надявам се на някой... Голд намерих. Аз за всеки случай мисля да пия фая резистенската. Не. Не ще бъдем се хора. Вече сериозно не мисля да я пия още. Малко. Ти мина ли покрай лавата?
Вече мога да се качиш нагоре, да напоем. Днес намерих и злато, 3 злато. Злато колко точки беше, бе? Злато, колко беше лаписа? Лаписа, що ме бил 4, значи златото е 5. Да. Значи... Ето тебе, бе! Аз не мога да отида на някъде без си там. Хора, виждате колко добри сме приятели. Дай му. Стой тук. Да намеря един уф. Да ги запишем, да по-лесно да ги запомним. Как да ги запомним колко точки са. Аз само тук ще покрия лавата да няма фалове. Да, няма фал за теб. Така да запиша. Какво беше 3? Какво беше 3? 3 беше редстоуна. Кола беше 1. Диамантите намерени в честове са наполовина, което значи 2,5. Не, всъщност 3 значи 3. 4. 6. Не, кое беше 5? Това да года. 5 е года. 5. Така, готови сме. Май, мисля, то фарб, мисля... Имам още 4 минути. Мали! 10 минути. Колко? И ти ли? Човек някакъв... Пуй тъпия буклук, как ми лаги... Ти колко, какви руди имаш, аз колко малко руди имам. Бързи. Що ми гледаш инвентарито, ей? Не гледам. Си виж на клипа, че не гледам. Ти ми си кажи канала първо. Аз не ти знам. Колко руди имаш ти? Бързи. Бързо. Дали аз ще те бия или по-скоро той? Всъщност по-скоро той. Не знам, не се знае. Ти имаш диаманти. И колкото? Диамантите са 5 точки. Което значи 5. Демек, ти на практика имаш... Колко диаманта имаш? 8. 8 по 5, 40 точки. Аз имам един стак кол. Има 63 точки. Ама да не гледаш X-Ray. Той ще сподобава на края на клипа. Ето хора. Не, всъщност верно ти. Ето виж, тук има пожули. Окей, извинявай. Кама стачи, че тук не фамина. Аре бе, умри бе, куче. Куче. Откъде идват тия буклуци, спайдери? Намерих голд. Аз намерих лава. Много лава. Някакъв Poison паяк ме биеше. Те Poison паяците от най-новия апдейт вече не пускат Poison. Което е много тъпо. Който много яко ще не пуска Poison. В смисъл, реално, ако искаш да ти е по-хард, така по-трудничко. Намерих, спомня за колко? Спаунерите не се борят. Спаунера с силката, че май не се можеше да се вземе. Прави се да го щупиш, ако не може. Че тук намерих в спаунера. В спаунер? Да, знаех си, ти ще по най-изоставена мина. Човек, това място, което ние тук отчасти сме намерили, е било забравено от Бога, така погледнато реално. Какво? Забравено от Бога. Аре бе, няма ли едно диамантче тука? Колко? Имам вече 32. Не, човек, аз колко се случва, аз вярно се бия. Аз ти казвам, ти ще биеш. Ма не заради това. Тук някаква ще има е пута. То крипър ми провали играта. Ще видиш на клипа тъпия крипър как ми провали играта. Добре. Не знам.
да бъда благодарен.